Как сте? Аз съм Улф, Демо с мене. Айрон Голем. Може по-силно на всеки случай. И това е втори епизод на нашето оцеляване. Влизам. Уф. Ох, извинявай, ударихте без да искам. Пиренце ли си служил в моята печка? Не, това е твоята. Чува си някакви звуци. Бе, прави си сега един меч и ги убивам, не ми пука. Взем и ги пукам от всякъде. Пази, ако не дойде, кажи на никой, че не го обичам. Майко, колко са много. И зомбита. Ела, че е пълно с слаймове, човек. Много са. Зад мен има зомби, пази ме от него. Бебе, зомби! То почти ме уби! Влизам вътре, почти ме уби. Почти ме убиха, човек, влизам. Мене, аз съм на 2,5. Да. Бате! Човек, това малко зомби ме попука от всякъде. Чакай, дай те приятели, не ги взимай, че са ми нужни, за да ми се напълни живота. И пак казвам, абонирайте се, харесайте видеото и напишете в коментарите дали искате да качваме още. Ние ще качим и без това. Часа не знам. 4, 5, без. Айде на бой. Ти всички слаймове ми уби. Не, ето един там. Аз имам за слаймовете. Мамо, това ми взе толкова много живот. Убий го, убий ги. Малките ти взимат никакъв демидж. Ти махни се. Бе, много да, човек. Колко топки ти дадам? Аз имам 12 топки. Не запълвай, чакай, виж. Остави така. Да ти дам и малко зомби месо да го изядеш. И ще направя гъбена супа. Една. Само как се правиш? Не ми взе! Купа как се правиш? Не знам, нещо не ми показва купа. Не ми показва купа, ти казва. Ето купа, показва ми, не съм я видял. Ще направя гъбена супа. Ето! Ето я. Ето ти гъбена супа. И кубички ти дам. Излизам. То става почти ден вече. Да, става ден. По-повека. Малките не ти взимат никакъв демидж. Те ти взимат никакъв демидж, да те начукат. Стига толкова, много ни се наха. Заеби ги тея. Уби само големите, малките ги заеби. Не вих. Те малките не ще ти... Малките ги остави, човек. Бе, гледай ги, дразнат ме. Ние ще ги убием 20 000 и тук има толкова много. Само трябва да видя за какво служиха тези топки. От суста.
Магма топка, знам, ама тя за какво ни служеше? И аз не знам. Май, това служи от това и тези топки. Да, наистина. Ама казах май. Да, ама наистина. Ела, следвай. Идвам. Виж там майка ти какво ще ти предложи да си вземеш. Айде. Джунгла, джунгла, бързо към джунглата. Поне мисля, че е джунгла, не мога да видя. Да. Видя, заханата стика да я вземем. Аз си хода нормално. Ох. О, не мога. Аз съм до тука, не мога. Защо? Трябва да излезе и пак да след. Защо? Взема това цвет. Тук има една гъба в водата, земя, ако искаш. Червена ли? Виж, не, кафява. Остави за мене малко. Аз съм на 0 сърце. Ама те не ти дава нищо, остави на мене малко да си взема, да имаме да... Аз си взех, не искам повече. Колко има? Аз да седам този път, на къде? Ама някъде хубаво. То ходиш към блатото пак. Ти се качваш. Чакай, че тук има много неща. Виждам. Аз по тебе хода. О, тези цветя ще ги взема обаче. Тези цветя. Ще ги ползвам за нещо. Оу! Добре, че паднах във водата. Аз добре, че не паднах във водата. Нещо не ми действа с спринта. Не бе, имам. Това са бутчета. Приятел, остави го, че... Не го взех аз. Остави го на мен, че нямам почти нищо за ядене. Съжалявам, малко оставаш без майка. Той ми дай нищо. Оу! Ей, желязо! Вземи го, ако искаш, знам, че го искаш. Аз вие нататък какво има. Чакай бе, човек... Вода! Кафява при това. Мръсна вода, значи. Нямаше нищо. Айде следваме. Чакай да изряза. Идвам. Диамантени цветя, човек. Мислиш, че така се казва. Да, има диамантени цветя. Ги взема, човек. Много са хубави. Къде си бе, баба? Чакай. Ето ме. Колко желязо имаш? На къде? Аз хода за тебе. До тук съм и не мога повече. Дай да си изготвим нещо, искаш ли? Чакай. А моята печ къде е? Майко, аз оставих някъде. Да. Той излезе. Само ми дай. Добре, не излиза толкова пъти. Това е за мен, че ми трябва за мен ядене. И с този меч ме плашиш. Използвай, ако искаш. Печката. Аз имам едно легло. Едно. Да. Колко време? Сега ще ти кажа. 0. Ти къде си? Изчезна някъде. Ето ме. Не те виждам. Ето те. И на мен батерията ми пада също. Което е лошо. Чакай, стой там. Открих пещера. С скелет и ендермен. Ендермен. Да. Аз никога не съм взимал пери. То тук не ти дават. Аз! Аз много...
Убий го. Къде? Това е една дупка. И имате ли зарядно, че не ми пада батерията? Мамо! И аз мога да отида до нас и взема моето. Аз съм точно под тебе. Ти мина тук, що над мене. Чакай, аз ще кажа кога да копай. Копай надолу сега. Надолу копай. А, как си? Не го. Кой? Да не се смачкам, защото аз няма. Кой левел си? Един тек. Зеленото места ти къде е? Зеленото нещо. После може и само като свърши епизода ми го дадеш. А, да, май не казах, но май казах, абонирайте се. В началото го казах, пак казвам, абонирайте се, ако искате. Намесите крипчето. Пък ние си говорим все едно не сме на клип. Да, знам, но аз им го казвам. Еми, то ние така трябва да си говорим. Ти после нова в снимането на клипове и... Не, аз съм снимал. Но не. Кога? Тази програма. Кога си снимал? Къде си, бе? Тук има... А! Това е та... Къде паднах? Говорим. Че аз нямам вече торчове. Факли нямам. Ой, Ела тук надолу. Големчо, тука, де падна? Ела, паяци! прилепи се това. Паяци! Не ми вярва, оти... Ако не ми вярва, Ела тука, след мене. Идвай. добре, айде. Бе, ти си голема. Ох. Насам, имаш ли факли? Не. Да. Ами освети тогава. Две години. Чакай. Кой левел си, че не те чух? Шест. Аз съм осми. Бабо. Стига с тази баба. Никога не съм го казал. А, не. Ела, Чакай, че се бием кола тука. айде долу, бабичко. Стига с тази баба, честно, човек. Няма да те пускам да снимаш повече с мен, ако продължаваш. От тук виждам скелетън, мисля, че това. Излизам. Защо? Не мога. Какво не можеш? Излизам и бяло. Освети, ако може. Ако мога. За мен. И за малко това ще е края на епизода. И направо това е края на епизода вече. И абонирайте се. Чакай, искам да застана до теб. Чакай. Абонирайте се, харесайте крипчето ни и... Чакай да... Чао!